Дай още да ни сложим масло. Дайте го обратно. Дай масло. Става да тръгнат. С лопа ще напълним догоре се. Гледай прасета нека ти е. Добре, че са питални, не са някои ги. Що? И те сега в момента... какво в момента? То гледай какви бради има това. Гледай ще мини да питам. Ба, знаеш някой логи, кои са да питам. Ще ми... Той трябва да е малумник. Ето и жиде Маркуча, бе. Звяра му, нахален. Мани го там, изгони го. Изгони го, бе. Няма. Пи вода, бе. Пи, да. Сега ще изде Маркуча. Ще ми иде. Айде, дръпница там е, развали. Налита. Да отиде става дълбока е. Виж. Постоянно рове. Пак ти на Маркуча, бе. Нищо е. Това ме мазнат зърлата. Гледай какви зъби направил, а? Направо е, Да е бък крокодила му дай. Тото и голямото. Голямото и по-големи зъби. Дет на календара. Лека зъб излязва. Ти как се къпи. Няма ти по-малко и толкова я масло обрал. Леки чекалдаци има той на опашка. Бак, кирде бе. Забъм чак навънка излязъл вече. Дей. Дай да не сложим още малко масло. Дай, колега, дай. Дай това. Сега как са да удисат. Малкия не го пускат. Те фактически пак са три братя, но от различно кутил. Кутил, да. Еми от ко? Сигурно от прасил ще. Няма да е от кутил. Не, да е бат. от една майка, от един баща са. Да е бат, то свине убиец, да е бас на тебе. Ама... И ти ди прасета ще ми трепиш. Прасил.
си ги котиш, прасета ще ми трепиш. Аз се отъркаля се хубаво от тебе, просто. Ну дай. Distract. Малко distracted. Там се обратно. Май. Ракна като тапа. Дойде дъртия газ, изгони го и... Не минава. Ки забури има. Давай сега другия ти. Кал, кал.